Днес ще ви покажа как бързо и лесно да се регистрирате в TopWin. Попълнете необходимите данни, имейл, желаното потребителско име, парола, националност и дата на раждане. Ако нямате бонус код, просто продължете напред. На следващата стъпка изберете дали да въведете вашето ЕГН или номер на лична карта. След това попълнете адрес и телефонен номер, на който ще получите СМС с код за потвърждение. Отворете вашата електронна поща, там ще откриете имейл за потвърждение на профила. Честито! Вече сте успешно регистрирани. Комарът на TopWin ви пожелава приятна игра и не забравяйте да се възползвате от безплатните бонуси, които получавате при регистрация.